Днес ще ви покажа как се ражда един коледен квилинг венец, или поне ще се опитам да ви убедя, че не е чак толкова сложно. Използвам 3 нюанса зелено и една най-обикновена форма, изработката на кръгче, след това притискане от едната страна. И след това всичко останало е просто оформяне в форма. Може да проследите кое след кое следва и естествено могат да се изработят в различни размери, в различен брой елементи, кой както му дойде. Аз тук ги правя в по-мини вариант, защото трябва да бъдат върху картичка шоколада, там мястото е ограничено. И съответно тук ще бъдат 6 листенца. За декорация може да използвате каквото ви дойде на ум. Има навсякъде най-различни коледни елементи. Вече е въпрос на желание и на въображение. Този квилинг елемент може да се използва също така за декорация на ЛХ. Естествено и за картичка, може да се използва и също за да се добави към подарък, може да се добави и към отгоре залепен върху подарък. Вариациите са най-различни, стига да имате въображение. Естествено, накрая трябва да му сложите и някаква панделка, по желание да бъде червена, защото без нея коледният дух няма да бъде същият.